Ако се борите с висока кръвна захар, диабет тип 1, диабет тип 2, преддиабетно състояние, инсулинова резистентност, всички тези проблеми са тясно свързани, защото причината за всеки един от тях е една и съща – високи нива на глюкоза в кръвта. Ние знаем колко много хора страдат от проблеми с висока кръвна захар и ще ви кажа следното. Нека всеки човек, който има проблеми с висока кръвна захар, да знае, че освен всичко друго съществуват изключителни природни и напълно щадящи организма методи, с които може да опитате да контролирате чудесно нивата на захар в кръвта си и да си помогнете невероятно много при абсолютно всякакви проблеми, свързани с нея. Ние от фирма Splitstar разполагаме с такива и заставаме зад тях с името си. За да опитаме да направим това, трябва да изчистим цялостно организма, да помогнем на организма си да изразходва и изчисти излишната захар и да я вкараме в норми. А за да опитате да направите това по един категорично страхотен начин, ви трябват лечебен сироп от люцерна, лечебен сироп от земна ябълка и лечебен сироп от бяла черница. Пиете ги сутрин и вечер на гладно, през 5 минутки един от друг. Опитайте и ще разберете защо ние никога не говорим празни приказки. Успех!